She's got them? Да. Копия или оригинал ще си помогнеш? Ще сверя просто и оригинала ще ви предам, защото не е необходимо да е 13. Оригинала. Ето копията. Оригинала ще сме на сега. Полномощно. А при всички районни избирателни комисии, това е добре. Да. В такъв случай лично с вас ли ще контактуваме в случай на несъответствие, нещо, което ще ни налага. Това е добре. Благодаря. И ако трябва някакъв да дам моят телефон? Да, аз ще ви помоля да го запишете. Сега ще ви помоля за да ми предадете всички документи. Значи, както мога да... Да, да, за час. Един момент. Добре. А телефонът ми е... Не, не, дайте първо да проверя. Да. Така, това е предложението на електронен вариант, 16-те имена за нашия... Вътре разплащате се включение абсолютно всички материали, които предоставят, така че не има го в Excel таблица, което е добре. Също го има. Да, на нас това ни трябва, защото извършване на проверките в здраво става да с това. Така, значи, коалиция. Коалиция Български въпрос. Много разумно. Всеки имаме линии по кандидатски листи, тъй като няма. Нашите листи са от Русите. Нито един от Русите, но както? Имаме и отудността също. И разбира се, редно е. Може би, че сме единствени. А, не, да дойдоха преди вас Едно Левица и те. С русенски. Значи не сме единствени. Не сте единствени. Значи не сме единствени. Така, ще ви помоля да проверя 16-те заявления, декларации с...